На 12 и 13 септември в град Добрич се проведе 6-то издание на фестивала «Екстремна връзка». По време на събитието организаторите бяха приготвили редица мероприятия, чиято цел е популяризацията на екстремните спортове в страната. Феста предизвика огромен интерес, а гостите му бяха от цялата страна. Тази годишното издание на феста е 6-то поредно по принцип на фестивала «Екстремна връзка». Новото във фестивала е, че вече имаме състезания по скутери. Тротинетките са много млад спорт в България, затова няма много състезания такива. Вече има и парковете в България, но тук мога да кажа, че това е най-голямото правено до сега. Също имаме баскетболен турнир, състезания по скейт, утре ни очаква състезания по BMX и по кънки. Като каза, че това е 6-то издание, мога ли да те попитам, трудно ли се организира подобно събитие? Все пак имате опит, но... Ами да, да ви кажа, доста трудно се организира такова събитие, тъй като 5 състезания за 2 дена, това означава работа от сутрин до вечер. Междувременно, преди събитието също има много работа за вършене. Не е лесно, обаче имаме много помощници тук в Добрич, които се включват абсолютно доброволни начала и честно казано, благодарение на тях се случват тези неща също. А как се разви самия фестивал през годините? Ами фестивала през годините се разви, това е най-голямото издание за момента, като всяка година има нещо ново, участниците се увеличават все повече и повече. Може би от 20 участника очакваме тази година да стигнем до 100. А какво ви мотивира да правите това? Виждаме много млади хора, много деца, които тренират. Наистина е опияняващо да видиш толкова млади таланти на едно място. База означава Българска академия за адреналин. Нашата мисия е просто да срещнем колкото се може повече деца с тези спортове, защото те не са най-популярните като футбол и други. Обаче тези деца също имат нужда от изява, от поле за изява по-скоро и да си сравнят часовника кой до къде, защото това им дава все пак стимул да продължават напред и да искат да се развиват, нали? По време на първия ден от феста се проведе и най-голямото организирано до момента състезание с тротинетки, в което сили премериха десетки млади участници от цялата страна. Кажете ми, кое ви накара да карате тротинетки? Кое ви хареса в тях? Ами, аз се запалих по тротинетките, гледах много клипчета в YouTube и накарах мама и тача да ми купят една тротинетка. Първоначално имах, за сега имам 4 тротинетки, от които само една карам. И общо взето това ме запали по тротинетките. А от колко време караш? 4 години карам. А това първото ти състезание ли е тук? Това състезание ми е третото, от когато карам. Супер! А я ми кажи, ти какво те привлече към тротинетките? Ами, също гледах много клипове и моите приятели както са карали тротинетка. А за коя година си на състезание или? Ами, това ми е първото състезание и карам вече от една година. Какви са ти впечатленията от състезанието? Ами, за моите трюкове долу-горе добре се справих от моето представяне и от друго. Я ми кажи, какви са ти очакванията от това състезание? Ти имаш по-голям опит. Ами, доста добре е направено състезанието. Организаторите са много добри, коментаторите са много добре. Общо взето мисля, че се справих добре като в малката група и мисля, че ще взема трето или второ място като за моите години. Другото интересно състезание, което се проведе в рамките на деня, бе и състезанието по скейт. Освен атрактивните екстремни състезания с тротинетки и скейтборди, на които състезателите показаха изумителни трикове, участниците в екстремна връзка имаха възможност да наблюдават или директно да се включат в редица други съревнования, като състезание по стрит баскетбол или турнир по джаги. Подробности за фестивала и проведените състезания очаквайте скоро в предаването Актуално по хобите ви.